А какво става? Ще ви кажа, моля ви се много. Спрете за много да снимам. За корупция съвместно с Конги. Молбата ми е чисто така професионална лична. Оставете ни да работим. Има тече оглед. Просто ще отнеме време. Оставете ни спокойно да работим. Утре ще ви обясним абсолютно всичко. Ние виждаме, че Вижте, държавна много ви моля, комитета пречите на работата. Оставете. Господин Славчев от Комисията за противодействие на корупцията. Моля ви, оставете ни Много ви моля. спокойствие да работим. Искате да работиме, в същото време пречите. Само Много ви моля. виждаме кметицата. Няма да на коментираме. Славов. Не виждате Моля никой. ви се. Мираше. Моля ви се. Мираше. Има информация, че е задържана с 70 000 евро. Така, няма да коментираме нищо. Моля ви, оставете ни да работиме.